was not a good game. Определено не беше добър матч. I think we have to invest a little bit more. Мисля, че трябва да се влагаме още повече. And when we have chance to score, we have to do that. И особено когато имаме положение, трябва да си ги вкарваме. We need more time. Имаме явно нужда от повече време. Because did you remember I say I want our team to make pressure 90 minutes. Ако спомняте предишните мачове, казах, че искам моят отбор да играе 90 минути преса. But for this thing we need to make more training. Но явно за тази цел трябва да тренираме още повече. I think it's the result is okay. 0-0. Мисля, че резултатът е добре, 0-0. Also Slavia have a chance to score goal. Защото Славия също имаха своите шансове да отбележат гол. We have to be happy with one point. И мисля, че трябва да сме доволни от спечелването на едната точка днес.